Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще се опитам да отговоря на един от често задаваните въпроси от начинаещи природолюбители. А именно, как се използва бинокъл? Случвало ли ви се, когато си вземете бинокъл, да виждате размазано или да виждате ей така, все едно сте си сложили две фунии на очите? Ами да, това се случва в началото и най-често се случва, когато хората ползват бинокъл за първи път. Не е нещо страшно, съвсем нормално е и сега ще оправим това. Първо, това е бинокъл. Хубаво е да слагате бинокъла на врата си, в случай, че го изпуснете, да има какво да го задържи. След това, за да гледаме, трябва да освободим окулярите. Предполагам, всички се досещате за това. И тук вече е въпросен избор дали искате да вдигнете защитите на окулярите или ще гледате направо с свалените защити. На мен ми е по-удобно с вдигнати защити, защото иначе миглите ми, аз имам доста дълги мигли, миглите ми опират в окулярите и хич не е приятно. Така, бинокъла може да се настрои по няколко начина. Първо, широчината на очите. Всеки човек си има различна широчина на очите и хората, които правят бинокли, са се съобразили с това. Затова, когато вдигнем бинокъла, поставяме го на очите си и започваме да регулираме ширината. Идеята е не да виждаме без две фунии, както казах, а да имаме едно цялостно зрително поле. Ако виждате по този начин, значи нещо не е наред и трябва да настроите бинокъла. След като вече забелязваме, че зрителното ни поле е едно цяло, трябва да настроим и бинокъла според нашия диоптър. Това става с ето този ролер. Докъде трябва да настроите ролера и на коя страна трябва да го въртите, това само вие може да прецените, защото само вие може да виждате през вашите очи. Когато бинокъла вече е обезопасен, когато сме настроили ширината на окулярите и когато сме настроили диоптъра, вече може да започнем да го използваме. Ако съм пропуснал нещо при това опътване, може да добавите в коментарите. Все пак всеки си има различен опит и е трупал различни знания в работата си с бинокъл. Това, което ви споделям в момента, съм научил в своята работа. От доста години ми се налага да наблюдавам различни животни с бинокъл. Споделих ви част от знанията, които съм натрупал през тези години. Надявам се, че ви е било полезно. Ако имате и други въпроси, свързани с работата на терен, като например как се използват фотокапани или какъв бинокъл би ми свършил по-добра работа, може да зададете тези въпроси в коментарите и да се оглеждате за видеа по темата. Чао хора!